Сега ще направя едно специално видео за тебе, как изглежда китайския фитнес. Почваме от тук, от залата за йога. Тук правят йога разни момичета. Да видиш малко китайски дупита. Продължаваме да видиш къде тренирам. Това е залата. Тя е доста голяма. Има всякакви мангали, путки, мутки. Има най-различни машини, човече, които в България аз още не съм ги виждал. Дано добре ме чуваш на този запис. Тук, да речем, тази машина, на която качва този маймун. В България няма. Слага тежести и той ги дига. Има страшно много колички за такива пътечки за бягане, което е много странно. При положение, че има само една лежанка. Тук съблекалница, за вече знаеш английски, да преведеш на кого е съблекалня. Тук има най-различни путки да бягат. Това е кантара. Също.